Финансовото и данъчното право са сред най-важните отрасли на публичното право. Чрез тях се регулира събирането и управлението на публичните средства, ресурсите, чрез които държавата функционира. Всеки гражданин и всяка компания участват в тази система, чрез данъци, такси и други публични плащания. Финансовото право определя как се събират, разпределят и използват публичните средства, а данъчното право регулира конкретно системата на данъчното облагане. Основи на финансовото право. Финансовото право е отрасъл на публичното право, който урежда обществените отношения, свързани с създаването, разпределението и използването на публични парични средства, държавни и общински. Предметът му включва отношенията, свързани с държавния и общинските бюджети, с данъците, таксите, митата, с държавния и общинския дълг, както и с финансовия контрол и отчетническата отговорност. Методът на регулиране е властнически, императивен. Държавата действа като носител на власт, а не като равнопоставен участник. Финансовото право отразява финансовата дейност на държавата, гарантира стабилността на бюджета, на приходите и на контрола върху публичните средства. Основава се на принципите на законност, публичност, финансов контрол и отговорност. Финансовото право се различава от други отрасли. Административното право урежда общите управленски отношения, а финансовото – специфичните финансови. Гражданското право е равнопоставено, докато финансовото е властническо. Наказателното право предвижда санкции с наказателна цел, а финансовото с превантивна. Конституционното право определя рамката на финансовата система, а финансовото – конкретните механизми. Източници на финансовото право са Конституцията, членове 60 до 66, които уреждат данъците, бюджета и финансовия контрол. Следват законите – Закон за публичните финанси, Данъчно-осигурителен процесуален кодекс, Закон за Националната агенция по приходите, Закон за митниците и Закон за държавния дълг. Подзаконовите актове са наредби и инструкции на Министерството на финансите. Международни източници са регламентите и директивите на Европейския съюз, а решенията на Върховния административен съд и Върховния касационен съд имат значение като съдебна практика. Финансовата правна норма е държавно установено правило, което урежда отношенията по създаването и разходването на публични средства. Тя е императивна и съдържа властническо предписание и санкция. Структурата й включва хипотеза, описва фактическите предпоставки, диспозиция съдържа правото или задължението и санкция – последицата при нарушение. Материалните норми уреждат права и задължения, като например данъци, такси, а процесуалните – реда и процедурите по контрол и обжалване. Тълкуването на нормите може да бъде автентично от органа, който ги е издал, официално от съда или доктринално от учените. Основи на данъчното право. Данъчното право урежда обществените отношения, свързани с установяването, определянето, събирането и контрол на данъците и на свързаните с тях публични задължения. Методът му е властнически, защото държавата и общините действат чрез императивни правомощия. Данъчното право е подотрасъл на финансовото право, но е тясно свързано и с конституционното, административното и международното право. Конституцията в член 60 и член 84 установява основните данъчни принципи. Административното право осигурява процесуалната рамка чрез Данъчно-осигурителния процесуален кодекс, а международното право чрез спогодбите за избягване на двойното данъчно облагане. Данъците се различават от таксите, които са възмездни, и от глобите, които са санкционни. Източниците на данъчното право са Конституцията, Данъчно-осигурителният процесуален кодекс, основните материални данъчни закони, за данък върху добавената стойност, за корпоративното подоходно облагане, за данъците върху доходите на физическите лица, за местните данъци и такси, както и законът за акцизите и данъчните складове. Към тях се добавят подзаконовите актове и международните договори. Данъкът представлява законово установено, задължително, безвъзмездно и невъзвратимо парично плащане към държавата или общината.
Принципите на данъчното облагане са законност, равенство, справедливост, публичност и икономическа неутралност. Всеки данък трябва да бъде основан на закон, да не дискриминира, да бъде предвидим и икономически обоснован. Данъците се различават от други публични плащания. Таксите са възмездни, защото се заплащат срещу конкретна услуга. Глобите имат наказателен характер, а осигурителните вноски предоставят насрещно право на обезщетение. Данъците се делят на преки, върху дохода и имуществото, и косвени, върху потреблението. Например, данък върху добавената стойност и акцизи. Те могат да бъдат държавни или местни, периодични или еднократни. Данъчната политика има две основни цели: да осигурява приходи в бюджета и да стимулира определено икономическо поведение чрез облекчения и различни ставки. Разбирането на тези принципи е основа за изучаването на цялата система на публичните финанси и данъчното облагане. В това видео разгледахме само основните идеи. В пълното обучение разглеждаме подробно принципите на данъчното облагане, видовете публични приходи, практическите аспекти на финансовото и данъчното право по целия конспект. Финансовото и данъчното право показват как правната система организира управлението на публичните средства. Един от ключовите елементи на всяка държава.